И здравейте хора, аз съм Мартин Бега и днес ще снимаме клип на FIFA Mobile. Също исках да ви кажа, продадох Ибрахимович за 120 и няколко ка. И сега имам един, ама изключително важен въпрос. Значи до 5 клипа, които ще снимам. Е, това не знаех, че го имам. Отваряме първият Celebration пак, който съм отварял някога. Тебе и тебе, но и също ми е. Добре. Също иска. Питам ви за ето тези играчи. Ще ви кажа кои играчи много ме вълнуват и кои много бих искал да ми... Няма да ви казвам кои да избира. Вие избирате. Казвате ми по трима и които трима бъдат най-много, те ще бъдат. Извинете, му бъгна нещо. Ще се върна, когато спре бъгът. И хора, върнах се и излезнах от игра. 5 секунди му давам на телефона ми да зареди, защото нали, да снимаме по-бързо клипа. Макар че аз мога да снимам вече и 1 час, но не мога, защото знаете, имам училище, тестове, четвърти клас, съм матури. Утре ще имам 2 теста и трябва да уча за тях, ама първо да си направим това, което си е най-важно. Клипът. Така. О, да. На това никога няма кажане. Да. Е това първо ще го направя хора, защото и това винаги съм го правил и много, много хубави неща мога да направя след това нещо. Ето вижте, много добре са ми играчите. Ой, ако чувате някакъв шум, това е от печката отново. Просто съм в една стая, друга, за късмет, защото там имам доста повече късмет, отколкото. И оттам ми се падна и Ибрахимович в тази стая и... Как ми се падна Ибрахимович, мисля, аз няма сам в тази стая да ми носи късмет. Да видим... Аз знам какво ще ми даде. Но искам по-бързо да ми го дава. Ей, това World Italy... Искам да го опитам всъщност. Италианец. Сега сигурно си италианец. Ще го правя. Аз нямам италианец. Също италианци. Джиджи Буфон, мадафака, гол. Е, стига де, Джауиджи. Факам то. Не. Милик, това не го може. Е, това тук... Ей, сега само да направим тива. В този епизод няма да играем мачове. Само ще ви питам кои играчи искате, защото сега като имаме 32 каде, ще имаме на разположение и то доста. Някъде около 120 каде ви давам на разположение. Защо ще продавам и други... Да. Е, как ми на този? Хора, това не го очаквах да мине тази. Не! Забрах, че тук е капинката, но... Да, Бардзали... Има още много време. Ето, Джиджи Буфон, ма, пака не мога да се вкара. Е, стига, да! Е, ку се трябва да направя? Да му чупя мрежата ли? Трябва да му чупя мрежата. Та на ти една мрежа. Ако искаш да ти чупя главата, ако искаш и буркан да ти отворя. То тъпак, сега ще отварям. What the fuck, това бил я. Fuck, пак да забравих. Какво проявам? Значи не ме интереса. Ето кои играчи ви предлагам. Сам да напасиме. Предлагам ви, като Елен, мисля, единият, вие казвате, ето тези ви давам.
например. Паят. Що да не е Димитър Паят, бе, брат? Да си го караме по най-силната школа. Има го за 105 кас, т.е. ЕОМ трябва да го гледаме. Трябва да го гледаме ЕОМ. А те са доста евтинчики. Така че, моля ви, по-бързо отговаряйте, защото не мога да им смогна. Другият. Чакайте, ти давай как се пише. Дали имаме за него? Ако имаме за него купон хора, Деле Али. Ето този Али от Тотнам. Просто чудовище. Чудовище. Нямам думи. Ей, то имам ли го в отбора си, никой вече не ми трябва. Не, али не го смятайте. Предлагам ви примерно. Кой да видим? А, ето един. Който е много евтин, но супер добър. И повъртлив. Моля да си припомним кой е Рияд Махрез телефон. Просто как иска да фърля тела. За малко да му бърка. РФ. Беси ме, защото ме дразни това нещо. Виждате колко е евтин. 100к, 105. Има го и за 99 000. Няма какво да се говори. Много такива неща. Да. За сега, вие си помните кои са. Аз не само ви давам предложението. Така. Друг. Липе Андерсън, искам да намеря. Читалянската от Лацио. Има го Кател М, който е по-хубавия вариант. Чудеса. Са хора. Труден избор, все пак. Кой да видим? Направо да отивам в Бундес, Волсбург, къде са? А, да те пък са най-долния. Искам го като CM. О, в червени карти сега ще им слагам. Само CGM ли? Значи отпада. Густаво мислях да взем, но отпада избора. Малък е избора хора, но не се сещам се за много играчи. Дайте всъщност да потърсим. За 133 хиляди няколко. Само че... Виктор Валдес не... А, да, Ерик Ламело. Може да го вземем. Кой още е тук? Сега е рекламел от тези, които да се гледаме. Морален Пианич.
е много добър избор. Тиаго Бонавентура. Е, Бен Йедър. Колко го искам. Дриса, много го искам. Много го искам даже. И не карки. Ако имах Ангол Канте. А, хора, също и Канте може да им предложите. Може и Реми, Вайналдум. Лапорте, Шакири, разбира се, ще приема вашето мнение за Шакири. Лукас, Шурле. А, да, за малко да забравя да кажа Кагава. Да, аз съм го забравя. Самур Насри. Просто много ми беше приятно да му гледам мачовете. А, морален пианич. Ей, то морален пианич е. Много я знае. Хора, много я знае морален пианич. И е, то е врат. Такива много яки са. Но вие решавате. О, Карлос Тевес. И той всъщност ви давам вариант за него също. Най-новия нападател. Бачуай. Ефтине, но добър. Дам ви също Давид Силва. Сане Буни Манджукич. Ще видя за Дибала. Дибала и Канте. Бързо Канте. Такова. Той толкова след скъп. Кой друг иска? Опа, айде да не мога да си сега. Възмете, но забравих кой иска. Не продължаваме да търсим по ето този начин. Имаме много напред да учиваме. Трябва да помните изборите. Защото аз не. А да, Дибала. Дибала, Дибалата е... Дибала. Айде. 133. Фак! Стига де! Ей, гадост! Гадост. Ей, хора, просто много гадно. Много гадни гафове. Гадост, супер добри играчи, ама скъпи де. То тази година и много са оскъпели играчите. Но много яки неща са добавили. Ето тук сме. До Сантос също. Ей, то До Сантос е решение. Също е. О, Джейми Варди и Уилиан. Варди е много ефтин и Уилиан. Също и Риат Марес ви давам да изберете. Също и Риат Марес, ако не сте го чули. Дъглас Коста също. Марек Ханшек. Просто използвам го. На FIFA много е добър. Ракитич. Как няма да кажа Ракитич? Разбира се. И Ракитич, и Стърлинг ви давам на решение. Вие казвайте ми първия кой да взимам. Искам всички, които ми гледат канала, да пишат, когато изгледат видеото. Да пишат първия, втория и третия. Също и Першич. Можем да вземем. Наистина много... А тези, които за първи път ми гледат в канала клип, да се абонират и да коментират отдолу. Хуан Куадрадо също... Да, Куадрадо. Дидие Дрогба. Разбира се, няма как да не го кажем. Дидие Дрогба е... Много я знае. Много я разбира. Роберто Фирмино, може би и него, Антони Марсиал. Добре, че ми напомни телефона.
Антонио Марсиал също е избор. Кевин Воланд, не. Рибери е вариант. Уилям Карвало, Гайтан, Брад... Не, Брадли не. Така... Да потърсим още малко... А също може и Уейн Руни, Джон Тери, Отаменди, Кусчелни, Куайн, Игуаин. Да, Жиру. Може и да напишете, може и Санчес да вземем, но да видим дали ще има пари. Хосе Кайехо, Хъц, Рамзи, Кастро, Филипе Луиш, Фалкао, Кейн, разбира... Не, няма го в съда. Фак. Мехтериан също. Бензема. Много евтина е Бензема и той. Скъпите играчи малко са по-евтини, али? Мистериан... Жерви мене също. Промес може. Видал. Педро. Жуао Монтиньо също може. Може и ако дава Ренато Санчес за съвсем малко. Може и него, да и Ренато Санчес включваме. Гронк Дейл. Иско може. Не, не. Кокет. Масчерано. Пападоп. Полус, Подолски, Моя, Хуанфан и Писчек за сега, Виориньо, Мертенс, Давид Вила за малко да забравя. А също и може Хатем Бен Арфа. Може да го потърся. Хелуинската карта на Фелайни също може. Но това, че е много, че е Хелуинска, не гледайте, защото може и да се окаже слаба. Така че без Хелуинската едва ли е силна. Пике. Бензема, Чичарито и предпоследен играч ще избираме. Не. Предпоследен играч ще бъде Лапорте и последния, който ще има шанс е, да видим късметлията. Чудеса за Томас Мюллер, чудеса. Не, Томас Мюллер няма да бъде. Знаете ли кой? Белараби и Бакамбу. Това са ми решенията, които ви давам. Много ви дадох, дано сте ги запомнили. Наистина, ако сте ги запомнили, ще ви бъда много благодарен. Но сега първо ще отворим един пак. Не помня какъв беше. Не помня и къде беше. А, да, ето. Мисля да взема Out Position, защото мога да променя сигурно позицията на някой. Или пък от лига номер
от втори на първи, 101 номер по-напред. Но аз мисля, че и това заслужава. Да, от позишън, дай. Continue. Така. Отваряме го пред вас и ще свършваме този клип. И добре. Да, това беше от мен. Надявам се да ви е харесал клипа. Ако е така, дайте лайк. Абонирайте се, не спустите клип от този канал. Ако сте нови, ви абонирайте се. Мисля, че ще бъде интересно нашето развитие. И до следващото видео. Чао!